Много ми се иска някакси да не пребавам кадъра с фенерчето. Да не клати толкова много. Ето сега в момента господин Мегаспек трябва ми такова антинапокопетин. Че съм такова спечен. Ще трепера с камерата и сега ще... Не, този път добре слегна. Да, не беше. Добре, можеш ли да пробваш да усетиш от предишния опита? Ако усетиш предишния опит, си ти. Гледай, даже колелото те чака долу. Мале, не издържам. Не знам Меджика как се издържа. Ей сега, този опит. Добре ли си? Бате, хвана го и слезна. Човек! Ще се побъркам. Виж сега, от една страна много ми се иска да го направиш, от друга страна ми се иска да го направя преди тебе. Но ако го направиш преди мен, имайки предвид, че си минавал вече 3 метра, което във всички случаи е стъпено. В смисъл такъв залитайки ли си каснал или? Каснах и паднах там долу в дънджана, смисъл. Ние ще го направиш пак, защото тук залитнах и щях да се пребия точно докато... Той стана, аз щях да се пребия докато ти снимах. Значи този трик е такъв, дето Нербек го правя от всеки път и никога не съм се надъхвал дори да го пробвам. Си говорихме преди седмица-две и бяхме стигнали до заключението, че ако двамата сме тук по едно и също време, със сигурност поне единия ще го направи. Стискам палци! Тръгнах да говоря нещо и забравих какво говоря. Ето сега Меджика Анатолий Желязкович си е извадил тънкописеца и пише история в българската BMX култура. Ей там горе. Добре. Този път съпортвам слизането, но иначе го беше направил. Това е, ако оцели правилния момент, тя го фърля по много готин начин и ще стане. Това е като... Ако участваш на компетишън за високо оли, ако скочиш в правилния момент, може да имаш кикър. Е така, доктора и Микито веднъж ги бих на оли състезания. Това се скрива капла. Не е скрива капла, имаше някаква лека чупка в бетона. И моя извратен акъл реши, че това е кикър. И аз скачах от кикъра, те скачаха отравно. Аз не мога оли, знаеш много добре. Аз кросбар да прескоча ми е някакво изключително трудно. Меджик, тази въздишка, като минеш по пивката след луипа. Да, за мен лично този трик е супер важен, защото е най-голямата лудница и в същото време е доста лесен, но трябват топки да се влачат зад тебе. Аре, Вакио! Това много беше станало, ама. Не баш, май отиваш леко надалеч. Аре, Меджик, събрали сме тук цяла тълпа. О, не.
Няма му нищо, бе. Ей, мали чашките. Добре ли си? Еми, ако имахме колеги, ще съм по-добре. Признаваш си. Оф, човек. Нещо, аз си мислих да не си се изкълчил. Нещо ти фръкна от колелото обаче. Абе, нещо, видяхте ли? Не, нещо фръкна според мен от колелото. Кормилото е мръднало в страни със сигурност. Барендите си тук. Не, единия само е тук. Имаше ли два? Не. Само един имаше? Мечко, вкъв си ненормално. Ми, ти го фикснах, принципно. Посока да отиваш. Ще ти кажа да го оставиш криво в грешната посока, че да скачаш по-надясно. Бате! Мада фака. Твърде много не мисля. Искаш да направим сделка. Седи. Щях да му предложа един стикер на скил, даже. Yes! На колелото ли каца? Ма глезените са ти окей. Добре ли си? Да. Искаш ли ти дам моите на коленки? Да. Кобеле! Не го хващаш просто. Беше го фанал. Събляках се малко да дам не само морален и физически съпорт на Меджика. И сега го прави вече. Сега Меджика ще го направи. Бате! Има. Аре, Меджик, моля ти се. Разбрахме сега, че не искаш за себе си, направи го заради мене, моля ти. Смисъл, аз да мога да спа спокойно. Ти си те изморил достатъчно, ще спиш. И аз как ще спа спокойно сега? Има и предвид, че ако му е паднала батерията, first try го правиш. Ако е паднала? Да. Не е паднала. Да, Меджика даже изпадна в физиономия. Да. Беше такъв. Карвай ли това, вероятно съм го пробвал Да, бе. 2-3 месеца вътре. Откакто ме снима Криската с кутърджията. Ти от тогава не си карал, защото беше с чупена ключица. Това е един от любимите тришки. Чай, че ми стана интересно. Тук ми прави впечатление последните видеа, че докато се снимам имам някакви сополи в носа и се вижда. Си викал да не си спускам нещо. Ти имаш? На мен, честно казано, вече ми мина ръка да скачам, но утре ще съм тук със сигурност и ще скачам. Правилно решение взе този път. Щеш да го кейснеш с челото. Добре, а това вариант, където просто лягаш назад и го риташ, да е без дърпането, сеща се. Добре ли си? Добре, да. Тъпия джоб. В джоба ли си бръкна, бе? А в какво опря гумата? Сериозно? Да, не мога да кажа, че можеш да правиш търминал. Не да го кацаш, но поне да го направиш. Значи, ако Меджика го стъпи това, директно това клипче ще се казва най-продуктивния ден 2.
като на най-продуктивния ден едно, дето го има такова клипче в интернет. 3 или 4 направиха салто за първ път, бар спинове, тейлвипове. Тук ще сложа такова най-продуктивния ден. Гледаш? Гледаш? 2011-12 година беше. Лудница. Вяра, надежда и любов като го стъпи. Добре ли? Малко си шибна главата, ще шутват направо за блиц, извинение или не. Сериозно? Така. Добре, че се завъртях. Много се надявам и да го имам силно как правиш. Ой, как обръща очите. Анатолий! Ще и бай номерата, брато. Продължай нагоре, продължай нагоре. Продължавай. Ама не искам да спираш горе да се чудиш какво си изгрешил. Нищо не си изгрешил, имаше кал на краката и ти изпусна педала, защото нямаш метални пинчета. Отивай ти след него. Дани, ако се метнеш пред него да види, знам как работят нещата. И ако направиш някаква лудница пред някой, дето прави лудници. И, дами и господа, на вашите екрани е Дани, който ще бъде първият свидетел на първия флипвип в България, направен от Анатолий Желязкович. Тони Желев Меджика. Добре ли си? Сега се кефиш, че си с на коленка, нали? Не. Че се чудеше, не искаше да ми ги слага на коленките. Има кикър. Ама телефон нема. Значи Magic при положение, че пробваш флип-уип, ти е простено, че всичкото е това тука. Не, ето там. Като изключиме, че щеше да падна тука. Много се надявам да не съм клатил. То направи яко уип, ама аз щях да падна тука. Снима ли? Ми снимаха, ама бяха така. Дани, аз снимам. Сега съм леко понасаран, че ще го превърта. Или другото, че не. Дано да се изключи, ма да си метна колелото. Батне! Това е защото хванал лък из страната, бе, брато! Виж, тук нямаш пинове, няма нищо. То крак ти падна. Разбирам те, че искаш да удовлетвориш желанието на всеки олдскул BMX-ър и да хванеш тейлвипа на педали. Но този специално, ако го хванеш на курвела, никой няма да ти се разсърди. Стига да не ти пада крака. Сигурен съм, обещавам ти. Аз съм тук. Аз съм този, дето ще се разсърди най-много. Има сделка, нали? Имаме сделка, решено е. Дани, с тебе ще сключим ли една сделка, за да сме съвсем честни? Каза сделка. Това беше сделката. Не, бате, видя го, нали? Ти не знам, ти ако не си се надъхал да ти дам камерата, аз да ходя да скоча веднъж. Ако всички тия трики ще ги има в едно видео, аз за това го правя. Не, прави го за себе си, не за видеото. Аз съм тук да ви документирам това и ще си направя просто видео. Но прави го за себе си, защото вие като ме надъхате, сега ще направя за себе си салто, не заради вас. Минали е тази линия. Минали тази линия с крака някъде върху велосипеда, без да са стъпили на земята. До вечера няма да има трезвен никъде. Ще има празненство повече отколкото 94-та на европейското. На световното, не на европейското. Получи кокълчето. Качва се на колелото. Даде ми сигнал. История.
Имаш ли го, ама го Бате, повъртам вече. вече искаш да го направиш и не само, че искаш да го направиш, ами го правиш. Да. Обаче то лъки педал, човек. Не е много лъки. Нашия е горе и трепери, хой да му чукнеш и му каже еса. Мръднати на коленката. Добре, ама на мен честно да ти кажа ми е много интересно. Защото и ти си с килдошки, аз съм с килдошки и аз не мога да си сваля краката от педалите като съм стъпил. Не трябваше. Не трябваше да слизаш. Ротацията ти е топ. Добре, значи аз сега го правя. Yes. Падна.